И добър ден, това е втори епизод от Core 5. Това е продължението на миналия. Не го приключих, това ще е продължението и сега ще питам Мъра Килър дали иска да сме тим, точно така, край черта. Не, няма му приемам. Тям. Опа, я написах. Извинете. И фарката ми се изтощи веднага, не знам за кой изпих. Няма значение. Ще питам Мъра... Опа. Не бе. Мистър... Какъв е той? Опа. Аре бе. Ето. Майнар ТВ. Готино име. Да се гажия. Той е... Той е излягал явно. Виждате Дверхари 500 админа на сървъра. Онера не знам къде е. И ето го изпълна. Ще го покажа с голяма карта. Ето го. Така пред мен има дърво. Там трябва да има сняг, който е малко странно. Аз не съм го измисля. Ето го. Да, има така. И това беше инфо и в него ще има сега ще покажа абсолютно всичко. Видяхте Warp 5, сега отиваме на Warp, където има евент, на него не съм ходил още, евент. И това ще бъде инфо за сървъра. Малко по-долу в описанието ще има и линк. Съжалявам, ако чувате брончене на резачка. Косята ми режа дърва. И да, ето го евента. Тук се провежда евента. Така, следващия Warp е Nether. Warp Nether. Ето. Отиваме на Warp Nether, нека ще към 5 секунди. И да. И ето ни на Warp Nether. На Nether малко не лава. Но се надявам това да не е проблем. Сега следващия Warp е... кой? PvP, на него бяхме. Това е Warp Spawn. Warp Rank. Ето за това качвам в момента клипове. Опитвам се да взема ютубър в един сървър. Казаха ми, ако успея да кача 10 клипа до 14, ще получа ютубър. Ама Г. Какво стана? Warp Rank и всичко се как трябва. И явно тук не става. Warp Shop е следващото. Rank. Не КГ. Ето го прави го. Мога грешка. Да, ето ни на Warp Rank. Същия какви рангове имам. Премиум, който е за 10 евро. Който не бих си купил. Тъпахия, Ния, Репер, Кит Премиум и така. Нищо особено. Не ми харесват. Сега отивам на Warp. Следващия Warp е кой? Sky PvP, на него бяхме преди малко се енчантвах на спаун и спеден. Така. Ето, че сме на Warp Spenden вече. Да, и той е също тук с ранговете. И да, това беше от мен за този епизод. Чао!